децата на нощта. Чух овчари да говорят с ангели за Витлеем. На всички те провъзгласиха това, че днес е този свят, в който родено е дете. Ще се издигне цар, Спасител днес роден е за всички хора по света. Родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес роден е за всички хора по света. С овчарите отидох до самотното место. Там видях детето в ясли, лицето му светлина. А пък майка му Мария гледаше го с любов и мислеше за чудесата, които случваха се нощта, в която родено е дете. Ще се издигне цар, Спасител днес роден е за всички хора по света. Родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес роден е за всички хора по света. Няма там палат за царя, няма злато кадите, но името му прогласяват ангели, които пеят. Родено е дете, ще се издигне цар, Спасител днес роден е за всички хора по света. Родено е дете, ще се издигне цар,